бих искала да дам на Джаки. Okay, hello. Thank you, Denita, for the invitation. Здравейте. Благодаря на всички за поканата да се изкажа пред вас днес. Добър ден на всички. Казвам се Джак Макрибън и отговарям за градовете с нулеви отпадъци и сертификацията. Ние в нашата организация, ние имаме 31 организации членки в 26 държави, включително за земята България. Ние се опитваме да подкрепяме местните общини в Европа и да ги подпомагаме в прилагането на стратегии за нулеви отпадъци. Това ще има ползи от икономическа, социална и здравна гледна точка. Знаете, че има сертификация за общини с нулеви отпадъци. И ние насърчаваме общините да следват точно тези стратегии, така че те да бъдат, да постигнат максимално най-големия ефект. Ние имаме координатори на национално равнище, като Жени и Данита в България. Те ни помагат да нагодим изискванията към националния контекст, като се използват, разбира се, данни на местно равнище и се ангажира местната общност. Сертификацията, както казах, е първо начинание от този тип по своя характер. В зависимост от изпълнението и въздействието се дават звезди от 1 до 5 на всяка община. В момента работим с повече от 400 общини на територията на Европа. В 10 скоро ще бъдат 11 държави, така че нашето движение се разраства. Общините са най-различни. Част от тях са големи общини, като Кил. Мюнхен ще се присъедини към нас следващата година. Разбира се, работим и с по-малки общини в селски райони, в Хърватия, в Румъния, в Украина, Словения и така нататък. Има различни аспекти на стратегията за нулеви отпадъци. Системите, разбира се, са една от тези категории и за мен ще е наистина интересно да чуя презентацията на Габриеле, който е истински експерт в сферата. Радвам се, че сме тук заедно днес и очаквам с нетърпение дискусиите. Благодаря още веднъж. Сега давам думата обратно на Денита. Благодаря много. Ние от наша страна ще изпратим и след вебинара повече информация за стъпките за сертифициране на всички, които сте се записали, че искате да получавате тази информация. На български език вече има преведени материали. Да, няма да губим повече време, защото всички наистина имаме много силен интерес да чуем тази презентация на Парма и представителя на община Парма Габриеле Фоли, който мисля, че ще ни разкаже нещо много вдъхновяващо за 4 години, как са успели коренно да променят системата за управление на отпадъци и са постигнали страхотни успехи. И ключовата дума според нас, а и ще видите, такса смет на база количество и разделно събиране при източника. Габриеле Фоли ще ни го разкаже от първо лице, защото той е част от тази промяна. И така, давам думата. Заповядай. Данита, I need to start or... Трябва да започвам. Дойде ред за моята презентация, нали така? Okay. Okay. So, чудесно. I'm going to share my screen. Thank you very Сега ще споделя екрана си. Много благодаря на Евгения и на Джак за това, че ме поканиха тук днес, за да споделя с вас своя опит. Бях заместник кмет между 2012 и 2017 година в града, в който живея. Това е град Парма, който е среден по големиня град в Италия.
Искам само да се уверя, че виждате добре екрана ми, така че да мога да започна с представянето си. Can you see my screen? Виждате ли екрана добре? Okay. Вижда се. Добре. So, и така. This is the agenda of my presentation. Това възнамерявам да ви представя в рамките на своята презентация. Това е съдържанието и ще ви разкажа основната информация, като разбира се, после за мен ще бъде удоволствие да отговоря на всичките ви въпроси. Презентацията е доста дълга, но ще се опитам да подходя максимално ефикасно и максимално сбито в пояснението на всички понятия. Първо няколко думи ще кажа за местното законодателство. Ситуацията, която заварих в град Парма и това, което постигнахме след прилагането на новата система, е втората точка, по която ще говоря. Ще разкажа накратко също така и за схемата за сметосъбиране в град Парма, а също така и за това какво сме направили по отношение на предотвратяването на образуване на допълнителни отпадъци. Това е изключително важна дейност и е част от процеса. След което ще ви разкажа за системата плащаш повече, ако хвърляш повече. Това е система в Парма, системата в Парма и след това няколко думи за информационните и комуникационни кампании. Ще сравня също така ситуацията в Парма с сходни градове в нашия регион. Ще поговоря и за това колко е важно да се подбират материали с високо качество, тъй като те имат много добри ползи от гледна точка на икономиката. Ще си поговорим за удовлетвореността на потребителите и след това ще премина към заключенията. Това беше съдържанието. Сега няколко думи за регулаторното ниво в Италия. Има различни заинтересовани страни, които участват в политиките за управление на отпадъците. Първо е националното равнище, което е по-генерично, така да се каже, що се касае до приоритетите. От оперативна гледна точка и от гледна точка на изпълнението, градовете и регионите са тези, които играят по-голяма роля в услугите за сметосъбиране. Регионът е изключително важен като административна единица, тъй като там се задават плановете за управление на отпадъците. Има на местно и на регионално равнище има такава агенция, която се занимава с планирането. Тя се нарича АТЕРСИР. Някои от компетенциите на тази агенция всъщност са да възлагат тези услуги за извършване на частни или пък обществени компании. Има различни практики в нашия регион. Разбира се, трябва да се определят и икономическите показатели за тази услуга. Една от най-важните роли се играе от града, т.е. от общината, тъй като общината отговаря за ефективното изпълнение на този план за управление на отпадъците. Общината също така участва в планирането на регионално и местно равнище. Ситуацията в Парма преди началото на моя политически мандат беше следната. Основният въпрос, пред който бяхме изправени, беше, че работехме с големи контейнери, които се намираха по пътищата, без да има какъвто и да било контрол върху това какво се хвърля в тях. Така че не успявахме да достигнем дори 50% разделно събиране. По по-голямата част от територията бяха разпределени такива големи контейнери. По-малко от една трета от гражданите имаха възможност за достъп до система за сметосъбиране от врата на врата. Парма е град, който е с средни размери. Средно голям е около 200 000 са жителите на Парма. Намираме се в региона Емилия-Романия, в северната част на Италия. В тази част на страната всъщност има множество бизнеси от типа на ресторанти, кафенета и така нататък. Това е нещо, което трябва да се вземе предвид, когато се създава плана. Друг важен аспект е факта, че имаме университет, т.е. имаме студенти, които идват и от други части извън града.
Както казах, започнахме с 48% разделно събиране. 5 години по-късно достигнахме до 81% разделно събиране на отпадъци. Това е чудесен показател за изпълнение. А друг показател е остатъчните отпадъци на жител на града годишно, които възлизат на 103 кг. Това е чудесен показател. Сега, стъпките, по които успяхме да въведем тази нова схема за сметосъбиране, са следните. Съвсем накратко ще премина през тях. За по-малко от 2 години и половина, това е много важно наистина да се извърви като път много бързо, когато се сменя схемата. Да, за този период от време ние успяхме да предефинираме навиците за сметосъбиране на нашите граждани, като разбира се това стана стъпка по стъпка. За година и половина променихме схемата за сметосъбиране. След година и половина въведохме системата плащаш повече, ако изхвърляш повече. Тук не трябва да забравям да упомена 6-месечният тестов период, като 6 месеца по-късно всъщност на практика въведохме системата в целия град. Схемата за сметосъбиране, която е приета в Парма, е събиране от прага на дома за 4 вида отпадъци, остатъчни, органични, отпадъци от кухнята, така да се каже. Събират се на едно място пластмаси, метали и тетрапак опаковки. Също така отделно се събира картон и хартия. А що се касае до събирането на стъклото и градинските отпадъци, те все още се събират от контейнери по пътищата, но идеята ни е в бъдеще да преминем отново и в този поток към сметосъбиране от врата на врата. Всички граждани имат календар. Два дни седмично или понякога 3 дни седмично, когато говорим за центъра на града. Това са дните, в които могат да извадят контейнерите си на нивото на улицата. И между 7 и 30 вечерта и 9 часа това може да се направи, така че сметосъбирането да започне в 9 часа. Цикъла на сметосъбиране завършва в 1 часа сутринта. Така че на следващия ден по тротуарите не би трябвало да има никакви контейнери и чували със смет. Така. В центъра на системата плащаш повече, изхвърляш повече, всъщност са остатъчните отпадъци. Ние измерваме отпадъците на всяко домакинство, на всяко семейство и на всяко търговско начинание през цялата година. Има транспондер, който може да се постави и в чувалите, и в контейнерите. Като този транспондер използва системата за идентификация чрез радиочастота. Тази идентификация се чете от оператора всеки път, когато се изхвърля съответния чувал или пък се изпразва съответния контейнер. Честотата на сметосъбиране на остатъчните отпадъци е веднъж седмично. В по-голямата част от града се случва така, а отделно от това имаме честота на събиране два пъти седмично на остатъчните отпадъци, само че само за центъра на града. Това касае местата от града, където има по-малки балкони, въобще няма толкова голямо количество споделена етажна собственост, така да се каже. Така че на тези домакинства им се дава възможност по-често да им се събират отпадъка. Органичните отпадъци също два пъти седмично се събират, три пъти се събират в центъра на града. Това е много важна част от системата за управление на отпадъците, тъй като органичните отпадъци, след като бъдат
отделени от остатъчните отпадъци. На практика се оказва, че в остатъчните отпадъци остават много малко количество отпадък. Разбира се, целта ни е да намалим в максимално голяма степен остатъчните отпадъци и да отделим другите материали, които представляват възможности за нас. Тук говоря за други материали, като опаковки или пък стъкло. Фирмите за оползотворяване всъщност ни връщат обратно средства за висококачествените материали, които им предоставяме. Така че отново ще кажа, основна цел е да намалим в максимално голяма степен остатъчните отпадъци. Биоотпадъците са отпадъци, които се изхвърлят в малък контейнер, с който разполага всяко семейство. Той е контейнер, който може да се съхранява в кухнята, като технологията му е такава, че да се намали ферментацията. Значи тук не говорим за изхвърляне в найлонови трубички, а в компостируеми биочували, с които всъщност тези органични отпадъци достигат до съответното съоръжение за обработка на биологични отпадъци, на органични отпадъци, извинете. Сега тук виждате как процедираме с хартията и другите подобни материали. Те се представляват полза сами по себе си, ако се събират по точния начин и съответно се разделят по правилния начин. По отношение на хартията и картона, 428 000 евро годишно се възстановяват от тези компании, които приемат хартията и картона. Като отново ще кажа, че този отпадък се събира веднъж седмично. Няколко думи за леките опаковки. Това са всъщност и най-често използваните контейнери. Виждате как изглеждат те. В селските райони има контейнери, докато в градските са такива чували. Отново получаваме средства обратно от компаниите за рециклиране заради високо качество. Тук говорим за 900 000 евро годишно. Имаме положителен икономически отзвук относно събирането на стъкло, тъй като на него му се вдъхва нов живот, така да се каже метафорично. В случая използваме по-големи контейнери във формата на камбана в по-голямата част на градовете и по-малки контейнери за централната част. Отпадъците от градинската работа. Това също е важна част от сметосъбирането, защото заедно с биоотпадъците, градинските отпадъци се изпращат към съоръжението за преработка на, за компостиране на биоотпадъците, за да се направи висококачествен компост, който да се използва в земеделието или за производство на биогаз в заводите, които имат съответното оборудване. Това са основните потоци на сметосъбиране. Въпросът не е толкова в количеството, но те са много важни за осигуряването на услуги. Ако вземем като пример пелените, даваме отстъпки в таксите за сметосъбиране, когато в семейството има новородени или пък възрастни с здравословни проблеми и съответно се налага да се използват пелени. Предоставяме им гъвкавост, можем да удвоим честотата на сметосъбирането за съответната категория отпадъци. Други видове отпадъци, които не са значителни по количество, но са важни като категория и като щета, която причиняват на околната среда, защото замърсяват земята, водата, и трябва да се събират разделно. Това са батерии, лекарства, касети от тонер и други.
Събираме ги на отделни потоци и в някои случаи на тези материали се вдъхва нов живот. Събирането от врата до врата. Сметосъбирането от прага на дома си има фиксиран календар. Като пример, там където живея аз, сметата се събира понеделник вечер или вторник вечер. Тоест, ако мен ме няма от дома, работя до късно или пък съм заминал някъде на почивка, съответно не съм си у дома, имам допълнителна възможност. Всъщност ме се предоставят две възможности. Едната сега се използва, другата беше експериментална, не беше успешна, затова прекратихме тази услуга. Екостанциите. Те се намират в съоръжение, където може да се паркира, да се остави буклука, има контролиран достъп. Обикновено тези съоръжения са близо до околовръстни пътища и там може да се влезе с съответния пропуск или пък карта за здравно осигуряване. Има контролни камери. Тези съоръжения се контролират, изпразват се регулярно. Още една сметосъбирателна услуга за едрогабаритни отпадъци. Пет сметосъбирателни центъра, където хората могат да оставят своите електроуреди, миялни машини, например, и подобни. Даваме възможност на тези, които не могат да докарат сами уредите си, например, нямат собствена кола или тя не може да събере този тип педогабаритен отпадък. Ние сме предоставили услуга чрез телефонно обаждане или мобилно приложение да се заяви вземането на уреда. Тук виждате различните камиони, които използваме за различните части на града. Виждате и някои специализирани камиони с кранове за тежките контейнери. Още нещо важно. Всичките камиони имат система за проследяване. Това е важно за операторите от кол-центровете, защото когато им се обадят граждани, че има незаконно замърсяване или пък не е прибран буклука, тогава операторите имат пълен поглед върху това, кой камион къде се намира и могат да се обадят на водача, който е най-близо до района, където има незаконно замърсяване, с буклук да отиде и да го прибере. Дейности за превенция на отпадъците. Те са особено важни, особено що се отнася до информирането на гражданите. Това са някои действия, които ние въведохме в града. Например, елиминирахме пластмасовите бутилки в училищните столове. Това обхвана близо 16 000 деца, които всеки ден обядват в тези столове. Така че това значително намали пластмасата. Те вече пият питейна вода. Освен това, направихме диспенсери за публични диспенсери за вода, охладена, газирана и негазирана. Предоставяме повече от 40 000 литра месечно посредством тези диспенсери. Освен това, въведохме употребата на многократни пелени
в детски градини. Започнахме един пилотен проект в някои детски градини в града, за да се намали отпадъка по тези потоци. Колкото по-малко отпадък се произвежда, толкова по-малък е разхода за обществото. Освен това, организираме, особено през лятото, събития, на които идват много хора, хранят се по тези събития и подкрепяме организаторите на тези събития финансово, ако използват екосъобразни, рециклируеми прибори, чини или за многократна употреба. Така че това също е инициатива за предотвратяване на отпадъците. Освен това, в града сложихме и автомати, екоавтомати. Там гражданите могат да изхвърлят, например, пластмасовите си бутилки и да получат отстъпка в някои местни барове или ресторанти. По този начин хората имат възможност да разберат, че това, което те гледат като отпадък, всъщност може да бъде от полза за тях. Така че това имаше принос към образованието на населението. Друга дейност по превенция на отпадъците – центровете за повторна употреба. В тези центрове се събират материали, които гражданите вече не използват, но могат да получат нов живот на друго място. Например, има ремонтни лаборатории вътре в центъра. Те могат да ремонтират някои уреди. И след като съответните предмети бъдат поправени, могат да бъдат предоставени за социални дейности, например, да бъдат предоставени на бедни хора. Още нещо важно. Искахме да възстановим част от изоставената железопътна гара, да й вдъхнем нов живот. Затова направихме нова лаборатория, там могат да се събират стари изоставени колела, на които да се вдъхне нов живот. Събрахме 300 колела за една година. Освен това, даваме стимул за компостиране у дома. Ако някое семейство прави компостиране от дома, те получават 12% отстъпка от такса смет. Поне 1000 семейства в града правят това. Системата плащаш повече, ако изхвърляш повече, накратко paid. Тя е много важна част от... Много е важна за бизнеса, тъй като преди да се въведе, всеки гражданин плащаше една и съща такса смет, независимо от количеството отпадъци, които изхвърля. Системата плащаш повече, ако изхвърляш повече, дава възможност гражданите да получат отстъпка съобразно броя контейнери, които са използвали, могат да имат различни допълнителни ползи. Например, в началото на процедурата установихме, че някои не си плащат данъците, тъй като когато няма контейнер до жилищата, трябва всеки да си има свой собствен за остатъчните отпадъци. Установихме, че някои хора не са получавали сметки за плащане за такса смет с години.
Така че въвеждането на тази услуга за сметосъбиране от врата на врата намали укриваните данъци. Всеки си плащаше сметката съобразно контейнерите, които използва и няма как да го избегне. Системата зависи в голяма степен от служителите, които не са видими, тъй като в голяма степен зависиш от службите, които движат процеса. Трябва комуникация между операторите, между водачите на камиони. И основното предприятие, което планира ресурсите, трябва да работи добре. Искахме да дадем възможност на гражданите да могат в реално време да проверяват какво се върши. Например, може да се види дали контейнера за остатъчни отпадъци е доставен два пъти през даден месец, три пъти през друг месец или един път през декември, да речем. Така че бих могъл да проверя, ако имам някакви съмнения, и бих могъл да уведомя сметосъбирателната компания. Причината за минималните доставки на контейнери за остатъчни отпадъци, които се включват в сметката, е следната. Да речем, че една година се движите в определен брой доставки. Да речем, че семейството ви е от 3 души и един от контейнерите ви е доставен 24 пъти. Ако успеете да постигнете тази цифра, получавате максималната цифра. Ако надхвърлите заложената цел, плащате повече за всяка допълнителна доставка. Така че, ако вземем примера, трима души, които живеят на 100 квадратни метра, по стария метод такса смет се плащаше на квадратурата, независимо колко буклук се генерира от това семейство. Независимо дали гражданите изхвърлят повече или по-малко, всички плащаха такса смет 262 евро годишно. Но при новия сценарий, където се плаща по определена схема, ако успеете да изхвърлите по-малко или включително 24 контейнера годишно, получавате максималната възможна доставка и тогава годишно сметката ви за смет възлиза на 244 евро. Съответно, ако пък имате нужда от повече контейнери, повече от 24 в случая, плащате все повече. Тук равновесната точка е 36 контейнера. През първите 6 месеца от прилагането на системата извършвахме мониторинг и установихме, че повече от 80% от семействата и 70% от бизнесите се умяваха да постигнат максималната отстъпка, да получат максималната отстъпка. В случая виждате, че не беше лесно да се достигне тази цел в семейство от трима души се умяха да поръчат 21 контейнера вместо 24 контейнера годишно. Тук се прави прогноза какво могат да платят, какво може да се наложи да платят въз основа на прогноза евентуално на брой хора, които живеят на определена квадратура и броя контейнери, които се обслужват. Ако надхвърлите 24, което е прогнозата, ако нахвърлите целта от 24, тук ще може да изчислите с този калкулатор колко горе-долу би трябвало да платите за годината. Тук виждате
че се прави сравнение между Парма и останалите градове, които имат сходен размер. Те се обслужват от същата сметосъбирателна компания, така че виждате различните райони в Парма. Виждате максималната отстъпка, която може да се постигне, както и средната сметка, която може да се получи. Въпреки това е по-ниска от това, което същото семейство в същия апартамент е плащало. Тук се прави сравнение между 2019 година и 2016 година. При схема подобна на старата. Така че, както виждате, е много важно да се каже, че при тази система събиране от прага на дома, разходите са всъщност по-ниски, отколкото ако се използват общите контейнери без никакъв контрол. Да видим сега още един много важен аспект, който е много важна част от процеса. Кампаниите за информиране и комуникация. Когато въвеждате нова система за сметосъбиране в града си, вие всъщност променяте навиците на всеки един от гражданите, които живеят в този град. Бях заместник кмет, в чийто ресор беше и мобилността, т.е. обществения транспорт и така нататък. Така че, когато промените движението по пътищата в една част от града, вие променяте навиците само на гражданите от тази част на града най-често. Но когато променяте системата за сметосъбиране, то тогава променяте навиците на всички жители, защото те могат да имат различни представи, могат да имат оплаквания и така нататък. Една от важните стъпки към успеха на този проект беше, че ние като управниците на града, а и фирмата за управление на отпадъци, бяхме лице в лице с гражданите всеки път, когато се внасяха някакви промени в определен район на града. Бяхме там, за да им разкажем за новата система. Говорихме с най-различни представители на различни групи, религиозни, собственици на магазини и така нататък и така нататък. Така че това беше една много важна част от процеса. Да присъстваме на място, да бъдем лице в лице с хората, за да можем да отговорим на техните въпроси. И разбира се, очевидно беше важно да инвестираме и в комуникации през традиционните медии, а също и чрез приложения за смартфони, например. С това искам просто да ви дам една представа за това колко важен беше веб-порталът. Мястото, където всъщност гражданите имат достъп до цялата информация, свързана с сметосъбирането, схемата като цяло, документация и така нататък, и така нататък. Могат да намерят дори и позиционирането на всеки един от обществените кошове за отпадъци. Могат също така да видят дали услугата им се извършва по точния начин, тъй като имат достъп до графика за сметоизвозване. Прозрачността е изключително важен елемент от този процес. Това е, което искам да подчертая. Гражданите имат достъп до информация за своята сметка за отпадъци. Компанията за управление на отпадъци също така доставя услуги, свързани с електроенергията и топлоенергията, така че и за тях могат да получат информация. Посредством приложението и веб-портала, а също и чрез кол-центъра, гражданите могат лесно да дадат сигнали за
това къде, си, къде услугата не сработва достатъчно добре или да подадат сигнали за незаконно изхвърляне на отпадъци и така нататък. Това са все въпроси важни за общината. Сега няколко думи за сравнението. Вече ви казах от икономическа гледна точка как се сравняват резултатите. Това, което виждате тук, касае другите градове. Вече говорихме за Парма и Пиаченца. Но това, което искам да подчертая тук е лявата графика. Виждате ясно, че започваме през 2012 година. През първата година има значителен пик при разходите. Това се дължи на инвестициите в комуникационна кампания, в нови контейнери и въобще инвестиции за всичко, което ни беше необходимо за началото на предоставянето на тази услуга. 4 години по-късно обаче виждате, че разходите са по-малко, отколкото са били те в началото при старата система. Тоест 7 години по-късно разходите вече значително са намалели в сравнение с разходите, които са правени по предходната система. Друго важно нещо тук е, че е прието ново регионално законодателство, което награждава общините, които получават добри резултати, постигат добри резултати при намаляването на остатъчните отпадъци на глава от населението. За всеки килограм остатъчен отпадък, всеки град трябва да плаща един вид такса. След като обаче потвърдихме резултатите от намаляването, градовете, които се справят добре с намаляването на остатъчните отпадъци, получават възстановяване на определени суми. Въпреки че Парма е градът, който плаща по-малко на килограм остатъчен отпадък, който се образува, ние получаваме обратно от порядъка на 700 000 евро, които също се отразяват на цялостната сметка за извършване на тази услуга по положителен начин. Както казахме, разделното събиране е изключително важно, но е много по-важно какво правим с остатъчните отпадъци на килограм на година на граждани. Както виждате тук, това са важни цифри за региона и какво виждаме, че Парма постигна стойности, които са наполовина по-малки от средните за региона и една трета от тези, които, например, се постигат в Модена. Равена, извинете. Това е изключително важен показател. Който всъщност веднага води до по-добро разделно събиране. Сега, колко е важно да подбираме материали с високо качество? Това е важно, тъй като в Италия има, така да се каже, консорциум на производителите на опаковки. Те помежду си имат споразумение, което е подписано на национално равнище с Асоциацията на общините. Тези производители на опаковки възстановяват средства в зависимост от качеството на материала, който се събира чрез сметосъбирането. И така отново сметката за отпадъци намалява. Както виждате, преди въвеждането на системата сме имали отпадъци от три основни потока опаковъчни материали. Тук сме получавали нещо от порядъка на 200 000 евро. Говорим за обща стойност за цялата година. А три години по-късно повече от 1 милион евро сме получили под формата на възстановяване, събирайки висококачествени материали. Качеството, както казах, е изключително важно. Това, което виждате тук, са осреднени стойности на процента на нежелани примеси в всеки поток отпадъци. Само за да илюстрирам, при биоотпадъците говорим за 3-4%, което е чудесно изпълнение на целите. Това е съгласно сертификацията на
местните организации. Когато имате система за събиране с контейнери поставени на пътя, средната стойност е 12%. Говорим за средната стойност на нежеланите примеси. В сравнение с 3%, виждате колко високо е изпълнението, което успяваме да постигнем. Така че съвсем накрая сме вече на моята презентация. Искам да подчертая, че не мога да кажа, че беше лесно да преминем към новата система на сметосъбиране и да променим навиците на всички граждани. Безспорно имаше жалби, имаше проблеми в началото и така нататък, и така нататък. Но в крайна сметка, всяка година компанията за управление на отпадъците постига високи стойности на индекса на удовлетвореност на клиентите. Както виждате, той е сходен с останалите градове, които се намират в същия район, но прилагат различни системи. Значително по-висока от средното за Италия и по-висок от регионалното. В заключение можем да кажем, че системата за сметосъбиране от прага на дома, според мен, е изключително ефективна. Джак може да потвърди това от гледна точка на сертифицирането за нулеви отпадъци. Това е изключително удачна система от гледна точка на устойчивостта и от гледна точка на икономическите показатели. Искам да подчертая, че информацията и комуникацията са от изключително важност, за да може този процес да бъде успешен. Ако възнамерявате да предприемате такива стъпки във вашия град, категорично ви препоръчвам да обърнете особено внимание на този аспект. Освен това, след въвеждането на подобна система, общностите наистина могат да изпитат известни затруднения. Затова е много важно политическото ниво да се ангажира с проблемите и с решаването им на място. С това мисля, че мога да приключа своята презентация и с удоволствие ще отговоря на въпросите ви. Изключително много благодарим за тази толкова интересна и, надявам се, мотивираща за всички презентация.